This is a short account of the lives of children with disabilities left in homes. They're the most vulnerable and helpless victims in post-communist societies. The needs are great, the progress slow, but there's plenty of hope. Some projects are in process now. One involves Babas and babies. Baba means granny. It's a project that brings loving care and attention to the babies, love to the grannies, and a much-needed minimum salary added to their pensions of only $50 a month. But more about that later. Много е важно на тези деца да им се осигури нормален микроклимат. Много е важно тези деца да живеят, да се учат и да бъдат близко до своите родители. Много е важно към тези деца да се отнасяме с необходимата взискателност, така както се отнасяме и към останалите деца, които нямат специфични проблеми. Но най-важното от всичко, според мен, това е любовта, с която трябва да ги обграждаме. Това е Виктория. Тя е мила и чаровна, като всяко друго дете. Но се различава само по едно. Тя не може да чува. Без песен, без музика, без реч. Това първоначално е светът на малкото глухо дете и началото на едно предизвикателство. И за него, и за неговите родители. Но тъй като надеждата ни умира последна, все се надяваме, че децата ни няма да бъдат гледани като инвалиди. Няма да бъдат гледани като втора ръка хора. Че ще заемат достойно място в това общество, защото самото общество има нужда от тях. Обичайте ме. Усмихвайте ми се. И тогава аз ще опитвам пак. Челе, студент, може полиция, може да потести, може и едно вика. Може, ще видим кога. А ти? Аз искам да станем естрадна певица и искам да станем на игрите, когато ме снимат на филм, като актрисите. И това искам да станем повече, да може, ако останем естрадна певица, да не може хора да са щастливи и да ви е приятно, да бъде удоволствието на нас. Пролет, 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 момичешки устни, момчешки ръце. Пролет, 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 пролет. Ти какво ще станеш, ти спраша да работиш? Аз се разсекам та, къде са съдъца. Защо? Са съдъм. Аз се усекам та, къдъка. Та, по-сай съм, като се усекам сампълта. Аз ще тана в пораша, ще работим артистка и певица. Сай съм та. Щото се обичам и танцива, и пеем, и играем. Училището ни се е обърнато към целия свят. Обърнато е към всички глухи, към всички чуващи хора, с желанието този свят да се обърне също към нас. Тези хора, имам предвид чуващите хора, да ни приемат такива, каквито сме, да ни приемат със всичката любов, която са способни да отделят за нас, да ни приемат като равноправни членове нас, глухите деца, техните родители и техните педагози. Полагам много усилия,
затруднената ми реч да бъде разбрана. Затова имайте търпение да ме изслушате. Децата с увреден слух много обичат пантомимното изкуство и имат специален талант за това, уверяваме ви. Ръцете ни вече говорят и устните благодарят. За нас е отворен простора, свети щастливия път. Нека Бог да те прослави, ти си в нашите души. Тебе няма да забрави, ще те помним като жив. Обичайте ме такава, каквато съм, а не такава, каквато искате да бъда. Айхан е наистина необикновено дете. Той е загубил и двете си ръце, но настоява да се справя с всичко сам. Развил е уникалния талант да рисува с уста. Намираме се в Петрово, недалече от гръцката граница, не много далече от Сандански, Петрич, градове, които се славят с разни весели неща, но тук в Петрово не е толкова весело. Намираме се в дома за деца с умствено увреждане. Колко деца има тук в дома? В момента децата са 150. По капацитет 150, в момента са 120. А какви възрастови групи са? Децата са от 3 до 18 години, настанени са в 3 сгради, в двете са настанени от 3 до 10 години и в едната сграда отделение за юноши от 3 до 18 години. А с каква степен на увреждане са децата в Петрово? Децата са с тежка и дълбока умствена изостаналост, придружени с тежки физически увреждания, като 60% от тях са напълно налегло, а другите са с тежки физически увреждания, трудноподвижни. Изискват много грижи и допълнително обслужване от страна на персонала. Повечето от децата са напълно изоставени, една част са с декларация за отказ, а останалите са бездокументно, де-факто за нас са изоставени, тъй като не поддържат връзка с децата, с нас и не идват да ги посещават. И една малка част поддържат връзка с родителите, идват на свиждане, искат да поддържат контакти с нас. А смятате ли, че хората изобщо от страната, така наречени обикновени хора, нормални хора, нормални деца, могат да вникнат в проблемите, които ви имате като дом? И смятам, че трябва изключително много да се промени отношението на хората към тези домове, тъй като тези деца и наистина имат нужда от грижа, от обич, от уважение. Те също го желаят това и го усещат, а имат правото и те да живеят по-нормално, по-човешки му. Зелен чучик, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розиви стърни, ще ги
всеки ще го победи. Много добре! Петя, ти откъде си иначе? От Пловдив. От Пловдив? Да. Сериозно, на колко години си? 11. 11? А в Пловдив кой имаш? Имам братче и брадочет. Сериозно? Да. Дядо, баба, майка, татко? Да, имам. Кажи нещо по микрофона на твоите родини от Пловдив. Кажи им нещо. Е там камерата, кажи им. Там, кога бях малка, мама ме занимаваше с разни играчки. Много малка бях и не я познавам мама. Но като я видях на снимката, вече я познавам. А баба и дядо пишат ли ти често писма? Да. Кажи им нещо сега. Те може би ще гледат предаването. Баба много обичам и дядо. Те кога се искат да се обадят? Обичайте ме такава каквато съм, а не такава каквато искате да бъда. Програмата Внучето на баба стартира в дома в град Дебелец през ноември месец 1999 година. След тест бяха подбрани 10 баби, един психолог и още 3 педагози, от които един музикален педагог. На всяка една от бабите бяха дадени по 2 внучета, като специално бяха подбрани деца с по-големи затруднения в развитието и беше набелязана програма за всяко едно от тях, с индивидуални цели и задачи за работа. Най-важното обаче беше бабите да могат да приемат своите внуци и емоционално да се привържат към тях, както и децата, а не толкова дидактичните занимания и обучителната програма. Това се получи още в първите месеци. Децата приеха много добре своите баби, които им дадоха много любов и много нежност. И оттам нататък всичко беше вече много лесно. Началото победох. Не знам, толкова се бях отчаяла. Те бяха едни такива минички. Струва ми се, че бяха като парцалени куклички. Вечно лежаха на земята, ама сега вече съм обнадеждена, че от тях ще стане хора. Много работи научиха. Провеждаме всеки ден занимание. Почти всеки ден. Ако един ден е занимание с книжки, с нанизване на играчки, с глъбяване, другия ден ще редим купчета, ще нареждаме куклички, ще храним, ще се обличаме, ще обличаме. Да, ще животинките, които куклите като животинки. Освен това, когато е хубаво времето, съм ги водила тук из парка и те са много щастливи тогава, защото винаги в джоба има нещо за хапване. Гоним кученцата, гълъбчетата, на Виолетка правя венче от полски цветя и тя е много щастлива, като царица стои наперена. И много се радва, и като влезем в дома, вече с такъв мерак мислят да се похвалят на другите деца, че те са били на разходка и че са били по-привилегировани от тях. Чувстват се така горди, горди. Какво, бабче? Да. Какво да ти дам? Да. Какво искаш? Просто немате представа, като отворим вратите, стигат от една ръчичките и да не се радват. Значи, постигнали сме то контакт между децата нас. Това ми е първото детенце, което ми е дадено. На годинка и 6 месеца е, казва се Станислав. Много е контактен и проходи много малък. На една годинка и 1 месец проходи и просто като ме види, веднага идва при мен. Обичаме се. Душичка. Те са душички. Не, сега е гладен. За един пенсионер това е много голямо нещо, да дава нещо от себе си, че все още да чувства, че е полезен. Много ми харесва това начинание, за децата е добре и за нас бабите е добре. Много от децата напреднаха много бързо. Някои от тях бяха осиновени в България и в чужбина, други заминаха в филиала на дома в Търново, където са вече по-големите деца. И като цяло резултатите от програмата за една година само са много добри.
всички деца подобрят своето развитие. All these babies have lost their babas because the project ended and so did the funds. The International Women's Club in Bulgaria is trying desperately to restore this project and has succeeded in raising funds for 9 babas in one of the homes for children with disabilities. Some of these children who were left in their beds and couldn't walk for lack of attention are now walking with their babas. There are hundreds of homes and thousands of children who need the attention these babas can so lovingly give. This project not only changes the lives of the babies, but as one granny put it, this is the best time of my life.